съм, като ми са кефят, и аз съм са кефя, кой каквото си заслужи, това е. Еми, такива не, са, не живеят ради тях. Да. Да. За съжаление, хората... Да, между другото в момента... Как е в Германия? Добре. Така ли? В момента аз правя... На лайфа не, на клип съм в момента. Добре, бе. Аз правиш между другото лайвстрим, обаче сега нещо викам, ай да видя малко, викам, искам да съм им, защото се позна малко. Между другото, от колко... Добре, добре, много се радвам. Да. От колко години репираш ти? Братле, аз репирам от 13 годишен някъде. В смисъл, цял живот с това занимавам, репирам, пиша текстове, пиша такива разкази, всякакви работи. Това ми е... Това ми е... Любовта на живота. Да, и аз това се опитвам, по някакъв начин се оправя, брат. Инстаграм имаш ли? Аз чух, че Инстаграм, че нещо да те последвам, ако искаш. Да, Zippo долу на Slash. Добре, направо ще го напишеш, а те следваме. Те можете нещо да си имаме, да си пишем, ако нещо трябва. Се радвам, брат, ние на всички да отговаряме. Даже в чата в YouTube може да намериш нашия Discord. Мисля, че е описан долу като линк. Ако не питай толкова, той ще го даде. Да. Се радвам.